Здравейте, пичове! Добре дошли! В този клип ще има фейскам и това най-вероятно ще бъде началото на една готина поредица, която може би ще ви хареса. Не знам, нямам идея. Може да не ви хареса, може да ви хареса. Аз се надявам да ви хареса, защото доста съм надъхан да снимам на The Forest. И да, ще покажа някои бейсик неща в началото, защото аз само това знам в играта. Цъкал съм само колоп. Синглплеер, не, синглплеер съм цъкал, но много малко. Мисля, буквално излязох от самолета и разбих куфърчета и даже не си направих нищо. Така че колоп главно цъка, така че сега синглплеера ще бъде чалендж за мен. Да, ако чуете какво е The Forest, това е survival игра. Когато оцелявате, този път няма зомбита, по-скоро са канибали тези, които искат да ви убият и да ви гонят. Да, това са главните енемита, канибалите и има към тях някакви други гнусни, има бебета. Да, буквално има бебета, които се опитат да ви убият. Някакви гнусари с много ръце, много крак, някакви такива. Но сега сме в самолета. Трябва първо да вземем книжката. Думете си с момченцето. Той мисля, че има фигурка на гурмити. Трябва да го взема това. Абе да! Разбива се самолета и ще бава майка, това е. И ми взимат детенцето. Е така. Айляк. Ело е кръв. Целя съм като Лара Крофт в ръцете. Окей, взимаме хапва нещо, сме гладни. Не сме гладни, аз съм гладен. Героя ми е гладен, аз не съм гладен. Аз съм си хапнал вече. Значи от началото трябва да знаете, че абсолютно всичко възможно трябва да се събере. Всяка циганика. И доколкото знам от Борис, това е печагът, с който цъкам мултиплеер, не трябва да се прави кемпа близо до самолета, защото много по-лесно ще ме намерят след това. Добре. Ами сега трябва да намеря някои основни неща. Но трябва да разбия куфрищата. Лекарство трябва да има на някои места. О, на готино място ме е спалнал между другото. На готино място. Да, мисля да не го послушам, Борис си направя кемпа близо до самолета. Или ще видим. Ще видим. Че съм малко намаля звука от играта. Къде се намаля звука от геймплей? Ето. Ето така. Ето така ще го намаля за мост, чум по-вре. Добре. Я обзето разбивам всички куфърчета, за да събра всякакви нужни нещица от тях. Виждате, че навсякъде има куфърчета. Тях има неща като лекарство, като код. Някакви такива работи, които са ви нужни все пак. Окей. И кажете къде искате да бъде фейскама, докато снимам, долу ли да бъде, горе в ляво ли да бъде, горе в дясно ли да бъде, горе в... на майка си... ли да бъде. Вие кажете. И ще слагам фейскама там, където... вие прецените за най-добре, защото аз честно казано не обичам да снимам много с фейскам, не обичам да си показвам грозното лице. Но реших да направя за този клип, защото може би трябва да направя пюрба! Реакциики като вида... О, мъгът дърво! Някакви такива глупости. Да. Добре. Ами, това място ме кефи доста между другото. Това място е много готинко. Ама па самолет е много близко до мен и това не ми харесва. Та сърничка можеше да убия, ама... нямаше как да е. Добре, това не може да се пие явно. И също отида на някъде, за да мога да си направя... тук има такова рибарнище... рибарнище. Има такова рибарско на тия доземците. Така че някъде другаде, където няма нищо. О, между другото, това е перфектно, защото от началото намерих вилидж, което е супер. Това е на тези доземците, на канибалите. Вилидж, спокойно през деня ги нямате, през деня ловят.
Така че ще взема въже още в началото на играта. Въжето е много ключово нещо и ви трябва. Така че ако можете да намерите вилич или въже още в самото начало, това ще ви бъде много полезно. Тук само въже имаше, но точно това се нуждаех като цяло. Тук има, да, мога да сейфна най-вероятно, ако искам. Сот 2. Ще имам някакъв друг сейф. Окей. Има пещера тук, но все още въобще не съм готов да слизам в пещерата. Трябва много да се подготвя. Ще вътре има всякакви гадини и нещица, които искат да му убият. И си чурка е точно да си направя къщата, може би ето там в гората. Все пак се казва The Forest, ще направя в гората, айде. А инвентара се отваря ето така. И виждате, че няма много неща в момента, но ще ви покажа някои basic крафтинги, ако не сте играли никога играта, как се правят. И как се билдват неща, защото като билдваш неща, готиното е, че не ти трябва нищо, първоначално, за да... Как ви обясня? Абе, ще видите за какво става просто. Тоест, вие от тази книжка, която отварям с B, веднага разбирате какво ви трябва, за да го построите, ето виждате ли. Не е като в Майнкрафта да ги научкате, само за нещата в инвентара мисля, че не ви пише никъде. Но... ето един нещастник, виждате ли го в далечината? Надявам се да не ме види, защото съм още в началото, не искам да се занимавам с него, брат. О, те са трима! Holy shit! О, окей. Просто надявам да се разкарат възможно най-бързо и да не се занимавам с тях. Добре. Косонурка! Не! Фак, не оцелих! О, оцелих я! Yes, бе! Yes, бе! Косонурките също са много важни, защото с тях, с черупката им, може да си направите... къде ти е черупката на косонурка? Взех ли? What? Ма случи, бе, защото не взех черупката на косонурката. Къде може косонурки, така че... Прошу би още една. Фак. Къде изчезна черупката, бе? С черупката може да си направите такова, дето събира вода, което е много полезно. О, фак, само го оцелих. Много мраза. Тук нямаше мерник и някаква много неточно смисъл. Много е тегаво да се опиташ да убиеш нещо, брат. Виж го, е! Оцелихте в главата точно, е, брат. А, ето взех му черупката. А, така, супер. Взех ли му? Защо не ми показва, че съм му взел черупката, е? Аре, стига, бе, братле. Колко снърки трябва да убия, бе? Добре, няма значение, аз ще почна да правя базата. Ето, тук ми изглежда... Чай бе, някъде. По-така... Да огледам хубаво какво има. Тук какво е това? Я, тук има нещо. Такова не съм виждал от сега между другото в играта. Аз как казах, не съм цъкал на оно. What? Какво е това? Какво е това, бе? Това съм на тия гадини... май риболовните станции или дето това. Добре, че ги няма през деня. Даже вечерта не знам. Аз съм много сдухан принцип в таки игри. И вечерта въобще не се занимавам да хода при тях, просто гледам да си оцелявам. И да, тук някакъв печага са го обесили, както виждате. О, и отровни са? О, май не са отровни. Има куфърчета тук, те са откраднали някакви куфърчета, но не са знаели как ги отворят сигурно. Добре. Оф, тия туземци насякъде са, бе, бро, насякъде са. Нема такива просто. Добре, айде, ще убия и... Не! Майка ти дева. Добре, ще се опитам някъде по-далече от тях, значи. Тя ги къде са? Тук е много тъпо, че насякъде има шибани туземци, брат. Насякъде има нещо, което те са правили. И ти реално трябва да си на много шано местенце, че да си безопасно сеш. Така, по-надалече от тях. По-надалече, възможно е далече. Ето един. Двама даже са групичка. Трима? Копале, колко са тия, брат? О, дано да не ме видят. О, фак. О, фак, супер близко са. Не видях.
Ще опитам си крафта най-важното нещо преди да... Не виждате така се крафтва. Ето това. Което е много по-силно тази кирка. Така че ако дойда този път съм готов за тях. Окей. Okay. Ами добре, няма да дойдат, което е супер. Да започвам да събирам дървета, освен за да ви покажа за какво става въпрос в играта. Виждам един отляво как прибягва леко. Още един. Ей, ай, още един. Ай, стига, брат. Толкова много ли има, е? Цено чупа в Майнкрафт дърво с ръка. Само, че тук е с кирка, която не е лоша даже. Добре. И сега отиваме на Б. Така. И отиваме на Шелтър. Тук мога да си построя малка кабинка. Точно това се нуждае за сега. Някъде ще построя... Не знам. Ето така ще направя. Може би. Добре. Днес имаше едни, които да ги пълните с дървета, но аз просто си строя къщата близо до дървета, за да мога да си взимам лесно дървета и да построя по-лесно. Това от една страна е малко проблем, защото канибалите, доколкото знам, могат да се катерят по дърветата, което е кофти. Така че... Да, имайте го преди, ако си строите къща в гората. Иначе играта е много готина, между другото. Имам готини впечатления. Има бъгове в мултиплеера, така е, да. Има някои неща, които се бъгват. Но като цяло играта е много готина и ме е много кефи. Трябваше да убия та птица. О, фак. Аре, бе! О, много е бавно това оръжие. Ръвек, ако сте нурки са, ако не мога да ги убия, брато. Не знам. Айде. Не, не го убих! Аз направо размазах в главата, брат. Аре, стига. Добре. Така. Черупката искам. Ето. Е. Защо ми даваш месо, е? Искам черупка! Ай, би си майката. Е, защо не ми дава черупката, брат? Обясни ми. В принцип, черупката трябва да е тука. Аз сега имам месо, което по принцип не ми трябва. В смисъл... Ще покажа как се прави огън. О, фак! Ела, бе, Букук. Ела, ти щупа главата, бе. Къде бегаш, бе? Байганьо! Ще ти пръсна каската само, ела. Той са... По принцип, не би трябвало да им давате да избягат, защото ако избягат, мога викнат техни педали приятели, които са доста междуто. Айде. Ходи си, бе. Зъбче. То труп ще го изгора. Между другото, като изгорите труповете, всъщност помага, поне така ми каза Борис, така че ще им горят труповете, за да не ги намират. Добре. И сега ще покажа как се прави огън. Но е basic. Ето, този огън ми трябва на мен. И ще го насложа ето тук, примерно. Е. И сега извадям вада за палката и го палиме. Палката се вади с Л, пикче, с нея можете вечерта да се топлите. Така, и сега ще изпека едно месо и ще го оставя то... Не, после ще го оставя, ще го оставя то огъмен. Така, месото е много важно, когато го печете, да го изядете веднага след като стане готово, защото иначе ще изгори. Защото на мен много често ми случва месото да изгори върто и да съм супер преебан. Айде. Айде! Айде! Ето вече е готово и сега като натисна Е, мога да го изям. Готино месеце. Но тия като цяло също трябва да ги изям или да направя... Сега ще ви кажа кое беше. Това мисля, че ще го... По-скоро ще го направя това. Къде беше това? Не, някъде тук беше. Точно това, от което се нуждая. А, ето го. Е, това ми трябва. Това е много готино и много важно. О, копеле, колко много такива има. Ще трябва всички три да го правя. Не, бе. Аз оръжията ли си изпуснах и така ми се струва? Не. О, трима ли, бе, брат? Три в едно ли ще си правим, бе? Не, три в едно, а 4 е моето момче.
Ива, ти пръскам главата, бе. Къде си, бе? Чакай то го убия. Чакай, че то ще жив. Стой са. Близи ми сега, къде си? Десния бутон се дефендвате, в принцип. Аз не се дефендвам, защото дефендването е за путки, брат. Аз просто им влизам и размазвам, брат. И им чупа всеки един шибан крайник, брат. Той е мъртъв от 100 години. Не ми пука, бе, брат. Не ми пука, че си мъртъв от 100 години. Просто умри, бе. Просто ще ти щупа всичко, бе, моето момче, бе. Всичко. Аре, бе. Аре, бе. Искаш и ти, бе. Къде си, бе? Аре, бе, тарикат. Тарикат ли си са? Видя ли какво ще ти причина просто, ако ми дойдеш? По-добре не смей да идваш, братан. Много ясно. Печ. Представяш си, ти си някакъв канибал, брат, той виж как някакъв убива двама от приятелите ти. И ги прави на маскарпоне, брат. И сега ще ти... Аз бих избягал някакво, дори съм най-страшният канибал в целия свят. Бат, аз ще избягам, братан. Не ме интересуват... Не ме интересува, брат, просто ще избягам, сеш се. Е, сега го оставя това да изгори. И това тяло ще го оставя да изгори. Това ще ми дава боун, между другото, който боун ми е нужен. Така че горенето на тела не е само, че ги разкарва. Не, че ги разкарва, просто не ги привлича към вас. Поне така знам, не съм 100% сигурен. Както казах, не съм най-голямото проф играта, но мисля, че е така. Така съм чувал. Като казвам сега, ще са неща, които съм чувал и съм научил от един човек. Така че ако нещо греша, псувайте Борис на мен, защото ме научи да игра на тази игра. И даже не ме е научил много добре. Добре, имам ли още едно дърво тук? Да проверя. И нямам. Между другото съм на готино място. Аре, черупка! Защо го правиш винаги, бе? О! Взех ли? О, да! Взех перца. Само, че не знам къде са. А, ето ги. Добре, взех перца. Които са ми много нужни. Знам, че героя ми умира от жажда. Ще ви направо да си пине на содичка. Това е готово. Окей. Аре, бе. Аре, бе. Що го чупа с това? Аз съм най-големият тъпак, брато. Трябваше с това. С това става по-бързо, ме. Не, то пък това е по-бавно, обаче пък взима повече демидж. Много е странно. Реално няма много голям избор. Виждате, дърветата не знам дали падат винаги на най-същата посока, ама така ми се струва. В смисъл, винаги падат на противоположната посока, на която аз таковам. Май. Съм сигурен. Добре, нещо друго, което ще ми трябва. Това може би за по-нататък, но още от сега ще почна да го правя. Точно виждате как се строят нещата по този начин. Те не се строят. Де я знам, да имаш задължително всичките материали, ти можеш да почнеш да ги строиш още преди да си... преди да си имал всичките материали, нали? Добре. И ето това ми трябва. А, аз също натиснах лъцо, като той е с това. Добре. Ами... Ето така, може би ще си направя една basic стеничка първоначално. Мой порта си сложа, ако не се лъжа. Но да. Колко дърво ще ми иска това. Цялото, после си го обградя на цялата къща с това. Ето виждате, че просто сега не е нужда да имам всички материали, просто си го пускам да се строи. И вече тази нощ имам болн, между другото, и то доста болн имам. Така че ще мога да си направя всъщност. Знаете ли какво ще си направя? Ето това, което е за сторич на болн. Сложа ето тук до огъня. Така. Е. И да, сега ще събра малко стикове, знам, че вече става вечер. Но като си построите общо взето, нали, кабинката, можете да си сейфате в нея, тя за това направена. Ето ще ви покажа. Вижте, малка няма нищо, обаче вътре може да се декорира. Това е най-бейсик мястото като цяло. Най-бейсик постройката, най-бейсик шелтера, който може да си направите. И обикновено може да спиш още сега, но ще се будиш някъде по средата нощта. Което не е готино. Ще си изгубил времето реално, ще се преебал. А през вечерта става най-големия купон, принципно. Тогава си ебава майката, брат.
Ще се опитам такова да видя дали месото не ми е вкиснало още. Още не ми е вкиснало месото, така че... защото месото тук се преебава. И после като го дете става на гъс. Така че... Затова ще гледам да направя такова сушилка за меса. Окей. Хайде, хайде. Бум, бум, бум. Още малко клечки ми трябват. Още... Оф, добре, колко съм събрал? Що имам 0, брат? Аз имам чувство, че съм събрал повече, обаче също съм събрал 0. Ето цветна със лъто. Което между другото е глупово, защото ще дойдат към мене канибалите. мога да виждам, но... Не ми трябва за момента. Това е гущерче, ако се чуете, се движи в земята. Това е зайче. Зайче, това е много педалско, ако казвам зайче. Окей. Okay. Айде, още едно такова трябва да щупа и би трябвало съм окей. Okay. Тук якото е, че като бутнете, нали, нещо дърво или такова, не остава празно място, след време пораства ново. Така че да... А, ето го, добре, сега сме вече окей. Okay. И мога да... да оставя месото да суши. Стане на суджук. Ето се оставам да виси, всичко го оставам като цяло. Освен това, това май не можеше. Там съм сигурен. Виждате, че мога подсилвам огъня с ето. Трябва ми 21 такова за такова. Мога си направя Bone Armor, между другото. Чай сега беше. Мисля, че беше с... Bone Armor мисля, че беше с 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Не, не беше с 3. А, да. Е, така е Bone Armor. Просто много такива. Слагам си го. Ето още един Bone Armor ще си направя. И сега имам два Bone Armor. Виждате, че ръката ми вече има армор. Това е готино, защото армора ви дава малко... Малко армор ви дава, какво може ви даде армора като цяло. Мисля, че изядах месото вече, след като е... изгорял. Ако не се лъжа. Оти пук. Аре, не може да взема болна, виж, виж го болна, че е точно, точно в огъня, това искам да направя. Добре, мисля, че сейфна вече е нощ, така че просто цъкам Z. И сега ще ме събуди вече сутринта, вече всичко ще е окей. Една вафлишка ще хапна. Сейфаме. И дами и господа, това беше първата нощ в The Forest. Не беше нищо особено, показах много basic неща, нищо не направих като цяло. Но, ако ви хареса този вид клипове на The Forest, ако искате да гледате Facecam, дайте един лайк на клипа, дайте един коментар отдолу, някакви ваши мнения, какво искате да гледате. И като цяло, да, това е всичко от мен. Лайкнете клипа, ако ви е харесал, ако искате Facecam, и ми кажете къде го сложа Facecam-а. Долу, горе, ляво, дясно. Няма значение. Добре, това е всичко от мен и чао!